Здравейте хора, аз съм Злати и в днескашния клип ще направя туториал как да правите нещо, някакви такива снимки. Изключително лесно е. И пишете в Google нова. Да, пише нова скин. И е тук нова скин Wallpaper. Цъкате на него. После първото. Изчаквате да зареди. И давате надолу. И ето тук имате различни снимки. Примерно аз сега ще избера ето тази. И как се правят. След като ви зареди. И ако имате премиум Minecraft, т.е. платен акаунт, ето излиза първо вашия скин. И тук, примерно, пишем Георги 957, после в търсачката и търсим неговия скин. Това му е стария скин, но се тая. Тук, примерно, Денис Колев 06. И ако сте сигурен, че този човек има премиум акаунт, можете направо да цъкнете плеер. Така става много по-бързо. И ето го скина на Денис с брадата отзад. Ето го и моя скин, автоматично си излиза. И сега давате малко надолу. И ето тук има в каква големина да изтеглите снимката. Аз винаги в една и също. Защо не ми пука каква е точно. И сега download. Изчаквате малко. Може да сложите някакви филтри от тук. Аз лично не ползвам филтри. И ето е снимката тук долу. И това беше за този кратък епизод туториал. Надявам се да ви е харесал. Ще да забравя нещо. Също, искам да вляза тук. Можете да ги... Например, number of players. Има снимки за 1 до 20 човека. Може да е за най-популярни плеери, downloads и така нататък. И добре хора, това беше от мен от този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Злати от профила ProTeam. Абонирайте се, дайте